приятели, трябва да ни! Новите превозни средства от земни стават въздушни! Разбери и полети! Хайде да спасяваме! Манди е в беда! По местата готови и стрелване! Безопасно си, Манди! Да! Сега чакалете в беда! Към небето! Разбери и полети! Хайде, давайте кученца! Спасихме я! Да! А сега към земята! Браво на вас! Разбери, полети, превозни средства! Чакалете и Манди се продават отделно от Spin Master!